Разкажи малко за себе си. Разкажа, значи, аз съм... Какво учиш? Сега ли? Да. Сега уча за много неща. Кажи за какво учиш? За пилоти ли? За сереновиец. За сереновиец. Да, учи чеки с лява ръка да изтърпва ръка. Тренинга му и с дясната. Не, да стане. Готвим разговор сега. Кажи сега, на колко години си? Аз съм на 21. Точно така. Още Къде? малък пегле. Малък пеглю. В момента бачкаш къде? В най-добрия? Най-добрия ли? Най-добрия какво е? Значи много съм подвезен ратушка ресторант. Най-добрият ресторант в Етел. Това, защото няма други. Те са два. Да, те са два и ние сме на първо място просто. И друго, учи за пилот, скоро имаш изпит. Да. Да. Много труден, между Да. другото. Между прочим, ти си взимал един в Луфтханза, обаче ти искаш за Wizz Air, нали така? Точно така. Да, и какво такива с пилот? Какво ще правиш, ще летиш? Свобода. Свобода? Те ли се нарича? Да. Къде ще изпита? В Будапеща. Будапеща. Браво. Ти един път се яви, Да. разкажи на хората, бяха мазохисти, нищо не направи. Малко мазохисти, да, остават да си правиш каквото си искаш, никой не те контролира, се очаква да е стриктен изпит, а той не беше. Да, и не ти дадаха отговор, Да. да ги видиш. После ако вземеш изпита, какво правиш? Ще летя, какво ще правя? Заминаваш къде? Гърция. Да учиш 3 години. Да. И познайте какво стана на морето. Няма да се взема, брата. Аре, бе, разкажи малко още за себе си. Какво да разкажа за себе До колко си? години ще се учил в България? Не знам колко беше, до четвърти Какво клас. мислиш за Германия? Нямам хубави... Не, ето ти не е хубаво. Не. Що така, мразиш ли ги? Не, Ти няма да го качиш, ще го изрежа. Аз никой не мразя, аз имам голямо сърце по принцип. Така ли? Да. Ама, яка разкажи как им изяде мартинките на всички германци и завърши второ в училище. Изядах ги, да, А, така така е. беше. А, Човек, така. като има мотивация, учи. И научи немския, говориш малко испански, английски го знаеш перфектно. Да, български. Български, сръбски и руски. Да. 6 езика ли са пак? Колко? И 5? чуть-чуть персийски. Да, между прочим, да кажи нещо на персийски. Аллах Акбар. Кажи, ари бе. Няма. Кажи нещо да я поздравим Сули. Сулейман Ага. Селам Мега. Ето виж. Значи, каква ти е любимата кола? Любимата кола е Ауди. Каква имаш сега в момента? А6. А6. Какво искаш да си купиш? Ауди. Ама какво? Ами, не знам, най-вероятно. QR? Не. S. Ти на Порше си. Q8 или RS7. Ти на Порше си такова. На Порше си фенче. Даже си да. казал един ден, че като почнеш да бачкаш Панамерата ми пилот. хареса най-много, защото прилича на самолет отвътре. Така, пък ти обичаш самолет. Точно така. Добре. Гаджетата как са? Няма, аз съм, значи, самостоятелен човек с утвърден характер. Разбрахте. Намекът разбрах. Някой искаш да поздравиш? Не, няма кой да поздравя. Няма приятели, нещо, познати нещо. Няма сега, виж сега. Аз съм, нали ти казах, самостоятелен човек. на този свят. Стигаш си сам, така Аз ли? съм си. За себе си. Хубаво. Мен няма да ме поздравиш, бе? Поздравям Войчо си. Така, мерси. Айде, моите момчета и момичета. Кодов. Чакайте следващия епизод. Може да е с Джеймс Бонд, може да е с Мадона. Ще видим. Или няма да казвам. Айде, с кой? Кажи с кой. С Ендрю Тейт и брат му. Така. Чао. Кажи чао на публиката. Чао.